Сигурно се чудите как стигнах до тук. Аз също. Но не съдете по външния вид, защото крайният резултат е изключително вкусен. А рецептата е в описанието. Разтапяме масло и мед на слаб огън. И да, кухнята започва да ухае невероятно още тук. Оставяме сместа да изстине и добавяме яйцата едно по едно. Важно, бъркаме внимателно, за да не направим бъркани яйца с мед. Към това течно злато добавяме мляко и ванилия. Всичко трябва да е на стайна температура. Ние сме спокойни и продуктите също. Пресяваме брашното, след което добавяме бак пулвер, сода и щипка сол. Разбъркваме до гладка смес, без бучки, без драма. Изсипваме в намаслена форма и тук не щадете маслото. Не повтаряйте моите грешки. Печем в предварително загрята фурна за около 20-30 минути. А резултатът – пухкав и ароматен меден кекс. И да, в моя случай външния вид може да пострада, но вкусът 10 от 10.